Новите досиета продължават. След малко един от най-големите шведски специалисти, Ориан Халберг, посветил живота си на борбата срещу най-жестокия биологичен експеримент – мобилните технологии, ще отговори на въпроса защо се самоубиваме, докато говорим по мобилните телефони. Преди това ще ви разкажа каква е била съдбата на някои от неговите колеги, дръзнали да се противопоставят на скритото зло, което дебне до главите ни. Последното място, на което трябва да прекара един учен човек нощта, е собствения му автомобил. В американския град Санта Фе са свикнали с лицето на Артър Фирстенберг в колата. То винаги се отличава посред нощ, като кучешки зъб на пълнолуние. Артър е човека, подлудил Ню Мексико с оплакванията за електромагнитна хиперсензитивност. Те стигат до там, че той завежда дело срещу съседката си, която отказва да изключи мобилния телефон и вечно зареждащия й се лаптоп. Това кара Артър да полудее като човек, върху чието гръб се разхождат късогледи пиявици с подути крака, като на касиерки в денонощен магазин. На автора на книгата «Микровълновизиране на нашата планета» хич не му е било смешно от това. Той направо пощорява със съдебен иск за обезщетение от $530 000. Фирстенберг започва да изпитва електромагнитна хиперсензитивност през 80-те, като студент по медицина в Корнелския университет. Оплакванията му тогава отекват из коридорите с онази незначителност, с която човек установява, че в стаята за семинари има мишка, която страда от зъбобол. Официалната наука тогава, както и сега, не признава диагнозата, от която страда Фирстенберг, въпреки че списъка от симптоми е по-дълъг и от най-дългия ден, в който някой е пропуснал да прогледне. Главоболие, умора, пищене в ушите, стрес, сърцебиене, отслабване на паметта, смущение на съня, обриви на кожата, усещане за изгаряне, болка в мускулите. През 2001 научно изследване установява, че в 74% от случаите изброените симптоми са свързани с източника на електромагнитна радиация, произлизащ от базовите станции на мобилните технологии, а 36% от самите клетъчни телефони. Артър води до ден днешен битка законно да премахне безжичния интернет от обществени сгради. Професор Оле Йохансон е за Каролинския университет в Стокхолм това, което са полетите за Маршала. Неврофизиологът е един от най-смелите по въпроса за вредата от мобилните технологии учени. Никоя компания не е могла да го купи, за да го превърне в ням пазач на индустрията за разболяване на хора. За Оле аргументите на науката срещу най-големия биологичен експеримент, който може да промени генетичния код на бъдещите поколения, не могат да бъдат изтрити. Дори когато страхливите усмивки на колегите му, сгънати на устните им като торни бръмбари в праста, са последното нещо, което запомня, когато му отнемат лабораторията. Оставя след себе си като знаме, което не е било нито предадено, нито измъкнато волно от ръцете му, а откраднато. Ефектът ще се види остро при петото поколение в бъдеще. Тогава ще е много късно да спрем това излагане на радиацията. Политиците са тези, които сега са призовани да вземат решение за цялото население, което никога не е било информирано наистина. Никой никога не ви е питал дали искате цялото ви тяло да бъде облъчвано по 24 часа всеки ден. И това е престъпление, което нанася библейски поражения. И аз попитах за доказателства за тяхната безопасност. И те нямаха нито един аргумент в полза на това. Нито един. Плътно до професор Йохансон застава още един впечатляващ специалист, слязал от етажите на световната мобилна компания Ериксон. Ориан Халберг е експерт по радиочестотна електромагнитна радиация. Казването на истината става кауза важна като самия живот. Основава независим изследователски институт на свое име – Halberg Independent Research. Шведът е автор на стотици изследвания върху връзката между безжичните технологии и рака на кожата, мозъчните тумори, болестта на Алцхаймер.
И в този епизод на новите досиета, изследователят Халберг може и да ви накара да преразгледате списъка с подаръци за Коледа, защото глупостта е за цял живот, а невежество, в което са инвестирани много пари, може да се поправи с поне малко разум. Здравейте, господин Халбърг, и добре дошли в новите досиета. Бях впечатлена от фактите, които описва шведския неврохирург Лейф Сауфорд, като резултат от експеримента му с плъхове и излагането им на радиация от мобилен телефон. Изводът бил: 2 минути разговор по мобилен телефон разрушават кръвно-мозъчната бариера, а 2 часа водят до трайното й увреждане. А как можем да свържем вашите изследвания за болестта на Алцхаймер с опитите на Сауфорд? Очевидно е ясно, че подобни увреждания съществуват в резултат на въздействието на електромагнитните полета, създадени от човека. И в бъдеще предстои да стане ясно колко те са непоправими. Аз съм изследвал болестта на Алцхаймер от статистическа гледна точка и мога да кажа, че има увеличение на смъртността през годините на масово използване на мобилните технологии. Мисля, че това е много важно, защото когато променяш средата често, смъртността е първата реакция на това, тъй като променяш фактори, които поддържат човека жив. Вие изнасяте доклад във Виена на Световния конгрес върху рака на кожата през 2009. Говорите върху това, защо меланомата обхваща лявата страна на тялото, както и рака на гърдата. Обвързвате го с навиците за сън. Да, моето изследване започна през 1998, след като видях статия, която посочваше с графика увеличението на раковите заболявания през последните години. Документирано е, че ракът на гърдата се развива преобладаващо от лявата страна. И ние разработихме това наблюдение с професор Оле Йохансон от Каролинския институт. И видяхме връзката между това. Когато спим насред електромагнитните полета, това уврежда възможността за възстановяване, смущава имунната система. Много е важно от какъв материал е нашето легло, защото ако има метални части, то се превръща в антена, в приемник на радиовълните. И не е никак разумно човек да спи с такава антена близо до тялото си, така да се каже. И защо лявата? Сърцето ни е от лявата страна и много хора, особено по-възрастните, които имат проблеми с него, спят повече на дясната си страна, защото им е по-удобно. Това означава, че дясната страна е по-близо до метала, а малко по-високо от матрака, полето е по-силно и лявата страна ще пострада повече. Това може да обясни статистиката от 1995 година, когато всичко започна. Зная, че вие и останалите шведски специалисти сте изследвали връзката между мобилните технологии и проблемите със слуха, както и връзката между тях и акустичната неврома или доброкачествения тумор на слуховия нерв. Да, аз участвах в такива изследвания, като допринесох за тях с анализирането на статистически данни, свързани с увеличаването на мозъчния тумор и слуховите проблеми в различни области в Швеция. Ние имаме 21 различни области, така че можем да направим сравнение. Някои от тях са по-гъсто населени, а други по-малко, така наречените селски райони. И това се дължи на спецификите на градската и селската среда и принципите на предаване на сигнала, който в селските райони е по-мощен. Така се обясняват статистическите данни от тези райони. Като говорим за професор Йохансон, той провежда изследване, което установява значително и трайно увреждане на здравето на хората с въвеждането на второ поколение мобилни телефони. Телефони, които функционират на 1800 МГц. Те навлизат на шведския пазар през 1997. Аз участвах и всъщност проведох голяма част от това изследване. Вижте само колко много години вече държим тези телефони до ушите си. Увеличиха се и пътно-транспортните происшествия, откакто хората могат да говорят по мобилните си телефони, докато шофират. Но е важно, че всичко започна през 1997 и ние искахме да кажем това на обществото. Затова и направихме това проучване. Отбелязвате, че ако бременна жена спи насред лошо електромагнитно поле по време на бременността си, съществува голяма опасност детето й да развие аутизъм. Да, това е така. Това не е мое проучване, но аз го намерих за много интересно. В Швеция разполагаме с
статистически данни, показващи подобни резултати, следствие от използването на мобилни телефони. Например, имаме увеличаване на използването на сънотворни. И става дума за една постоянна стряскаща тенденция. Забелязва се увеличение и на психологическите проблеми, които трябва да изясним откъде произлизат. И никой не може да отрече взаимовръзката между тези резултати и нарастването на употребата на мобилни телефони. В Швеция смъртността от рак на кожата се увеличава при мъжете през 2005. Как можем да изясним при едно изследване какви точно фактори са причинили дадено заболяване, когато ние плуваме в радиация от различни човешки технологии? Как да определим източника й? Да, тенденцията на увеличаване на случаите на меланома е постоянна от 1955, когато всичко това започна. Аз също така направих сравнение между лявата и дясната половина на тялото. И преди превес имаше лявата страна, но пък с дясното ухо обикновено говорим по телефона. И случаите на меланома от дясната половина на тялото взимат сега превес. През 1998 в Съединените щати е направено проучване върху процента на хората, които страдат от електромагнитна хиперсензитивност. И от него става ясно, че 1 милион американци не са в състояние да работят при електромагнитно замърсяване. Имате ли представа каква е статистиката за Европа? Да, преди няколко години направих обобщение на публикувана информация в тази насока, която засяга предимно европейски държави. Когато събрахме всички данни, се оказа, че можем да предположим, че през 2017 50% от хората ще имат някакъв проблем, свързан с електромагнитна сензитивност. И за сега нищо не може да обори тази теория. Можем ли да направим, господин Халбърг, един черен списък на най-разпространените болести, които са се увеличили през последните 10 години, например? Болести, свързани с масовото увеличение на радиацията в нашата жизнена среда. Най-разпространените сред населението са меланома, рак на гърдата, рак на белия дроб и други форми на рака. Те започнаха да се увеличават след 1955 нататък. Това, което наблюдаваме сега, е наличието на много други психологически и здравни проблеми, които не са задължително ракови. В свое изследване български професор от Академията на науките заявява, че 90% от учените били стигнали до заключението, че клетъчните станции, монтирани на покривите на сградите, не са опасни за здравето. Какъв е вашия коментар? Първо, не мисля, че 90% от учените биха се съгласили с това. Бях сигурна, че така ще реагирате. Да, и това, че сме принудени да живеем в съвършено различна среда, ще даде много лоши резултати след години. Сега виждаме само началото на някои от тези проблеми. Например, на злокачествения мозъчен тумор може да отнеме 30 години, докато се развие от първоначални симптоми до реален проблем. И ако негативните тенденции са започнали много силно преди 10 години, ще видим най-лошия им резултат след 20 години. Добре, сега се надявам, че техникът, който дойде да ми инсталира рутера вкъщи, гледа новите досиета, защото той почти ми се изсмя, след като го запитах дали не е много опасно да го поставям в къщата си. Каза, че било безопасно. Каква е истината за рутерите? Аз не бих казал това. И не бих използвал това устройство в дома си. Не бих го препоръчал също така на други хора, ако искат да спят добре нощем и така нататък. Много неща нарушават съня ви и нормалната работа на имунната ви система през нощта. Рутерът е по-лош и от металния матрак. Разчистете незабавно, е съветът ми. Господин Халбърг, един простичък въпрос. Имате ли или използвате ли клетъчен телефон? Да, имам и го използвам като добър фотоапарат. Нося го със себе си, когато пътуваме, в случай, че имам нужда от него. Годишната ми сметка за този телефон е може би $20 максимум. А страхувате ли се от нещо? Не, получавал съм заплахи, но съм пенсиониран от няколко години и правя статистическите си проучвания. Интересното е, че повечето от информацията, която съставям, бива публикувана, така че съм благодарен за това. Господин Халбърг, благодаря ви много за участието в новите досиета. Вярвам, че българите ще ви бъдат благодарни.
Аз също ви благодаря. Беше много интересно. Трябва да ви призная, че сте много добър интервюиращ. Тук затварям епизод 7 на новите досиета. Ако желаете да ми споделите съществени мисли, можете да ми пишете на имейл адрес novitedosieta@tv7.bg или във Фейсбук. А сега не ми остава нищо друго, освен да ви припомня казаното, че само 2 минути разговор по мобилен телефон вече разрушават кръвно-мозъчната ви бариера.